Здравейте, приятели! В днешното видео ние ще правим фабрични настройки на телефона ми на баща ми. На баща ми Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Защо ще правя фабрични настройки на телефона на баща ми? Защото проклетата му букса има проблеми, трябва да го даваме за ремонт. И за да не му прегледаме нещата, някой друг да не му вижда нещата, ще му направим фабрични настройки и го даваме за ремонт. Йайт! Добре, айде започваме това видео. Отваряме този проклет телефон. Ето го. Така, какво е това чудо? Не благодаря. Така. Добре, значи ще намаля. Ето, така по-добре се вижда. Така. Ще отчита тук. Апдейтнат са към Android 15. Добре, че този път стана. Преди нещо не искаше да стане. Така, време за фабрични настройки, който ти да е тук. Така, изтриване на всички данни. Да, искам да изтрия всичко. Направил съм прехвърлял всичките файлове към този телефон, тук където сега снимам. Гледайте видеото горе, как се измествам към iPhone 7 към Moto G. Добре, следващо. Добре, не ме интересува, искам. Окей. Иди де. Йей! Уоу! Време е да се включиш, да се изключиш и пак да се включиш и пак да се изключиш. Тази светлина, телефона ми не харесва тази светлина. Ето. Що към 1? Не трябваше да бъде към 100. Xiaomi, powered by Android. Здравей. Ето ли? То телефон има ли пружинилка като моя? Не, няма. Айди бе. Най-сетне. Започна да зареждаш. Хело. Зареждат се. Кутията очаква да влезеш вътре. При нея. What's in here? Атери. Така, влез тук вътре. Бързо. Влизай. Отнема ти 1000 години да заредеш. Време е да слетиш през джама. Уи! Xiaomi Hooper. Много светиш. Xiaomi Hooper OS. Какъв ти QR код да гони? Добре. Айде сега кажи довиждане и да не те виждам повече. Ще вибрираш ли? Не знам. Време е да та сложа в тези чудесики и да трябваме. Гаранционната карта е тук вътре. Благодаря, че гледахте това видео, как правя фабрични настройки на този телефон. И ще се видим скоро с нови видеа.
И да знаете, но не мога да направя серията с Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic, защото не мога, има някакъв си бъг и не мога да открия това. Не мога да открия самата дреха там, която трябва да я сложа. И затова сега ще спрем с тази серия за Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic. И ще продължим с Roblox серия. Като, например, играем обита вече. Докато все още правя видеото с Secret of the Mimic, докато не успя накрая. И ако трябва вече ще скипна, ако успя ще го скипна с доктор Ката, ако искате виждате го някъде други видеа. И така. Благодаря ви, че гледате видеото, абонирайте се канала и ще се видим други път. Чао! Какво видео сам? Не ми казвай, че го убих. И трябва да съм на по-хубава светлина. Окей. Добре си, айде с Богом. Уи!